Три пропуснати, 5 пропуснати, 6 пропуснати от Ели. Ало, Да. Дени, имам нещо много важно да ти кажа. И аз мечти за подаръка. Моля, но моето нещо е още по-важно. Да. Какви сме? Какво? Това е коледното издание на шоуто От вас към нас! Аз съм Ели! Аз съм Дени! Стига сна! Сега, днес имаме една нова рубрика да ви покажем. Тя се нарича Рисувани истории! Но първо ще прочетем писмата, които, понеже е празнично издание на шоуто, те съдържат въпроси и предизвикателства към нас. От нас към нас. Да. Така, първото ни писмо е от русата брюнетка. Защото го чета. Добре, да. Здравейте на всички! Името ми е Ивет Николова и никнейма ми е русата долна брюнетка. Брюнетка. Имам към вас един въпрос. Кога ще направите още една серия на за първи път екскурзия до къде? Първо, това не се името на тази рубрика не е за първи път екскурзия до къде, а екскурзия до къде. Просто това е първи път. Да, и затова така съм го намисля. Това е път. Така. Пожелавам ви весела Коледа и честита Нова година. Много усмивки и приказни спомени. Много ти благодаря, Ивет, нали така? Ще правим ново издание на екскурзия до къде. Може би в близката седмица, да, защото аз ще замина да празнувам Нова година. Няма нужда да се обясня. Да, точно. Така. Странен никнейм. Второто ни писмо е от самотен глупак ГГ00. Може да и ОО. Глупак. Здравейте на всички! Аз съм самотния глупак. Дано да сте получили писмото на моя брат Мичо Мичката 333. Получихме го, да. Искам да ви задам един въпрос. Брат ми, Мишо, е много добър с момичета. Аз как да си хвана гадже? Помогнете ми. Първо, никнейма. Да, не е много привлекателно. Второ, момичетата обичат романтичните жестове, което значи да й подариш цветя или бомбони. Пожелавам ви весело посрещане на новата година 2014. И на теб весело посрещане на 2014 и дано новата година ти донесе любов. Да. И последното ни писмо е от готови ли сте? Баба Пенауе! Много яко. Армагедон Джакс of Баба. Извинете, внучето ми тук се меси в писането ми на писма. ОС. Давай. Клавиатурата май се щупи. Няма значение. Ще ви пиша, ама нищо не разбирам. Добре. Името ми е Пенка Стоянова. Синът ми каза, че така е добре да ми е никнейма баба Пенауе и внучето ми веднага се съгласи с това. Искам да ви предизвикам
и да ви помоля първата серия на рисуване, първото издание трябваше да напишеш на рисувани истории, да е посветено на мен, ако може. Благодаря ви, весело посрещане на Нова година. Добре, баба Пенале, това сега е за теб. Да. Рисувани истории! Това беше супер! Рисуваните истории. Да! Ring, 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 ring-a-ling. Ring, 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 ring. Get your phone! Get someone close! Чао! От нас към вас и от вас към нас! Сашо!